на Хебър Йоан Дзи, който пък е солидарен с своята приятелка и нейните разкрасителни нужди. Я придружава в магазин за козметика в столичен мол. Неволите на един мъж, както се казва. Интересното обаче тук е, че тази снимка я засне лично нашият редактор Иван Карайванов. Явно и той споделя неговата трагична съдба. Но му се налага да ходи по магазини за гримове с приятелката си. Той също е бил със своята там. Така че това ни е, както се казва, авторска снимка. Папарак. Предоставена от нашия редактор. Сега пък е време да поздравим Красимир Костов, вратарят на Ботев Враца, който преди около 10 дни се здоби с втора рожба. Роди му се син Йоан. Пожелаваме, разбира се, и ние много радост на Краси Костов и на цялото негово семейство. Да са живи и здрави всички. И към Брайан Мендоса, който пък е открил красотата и така гордия дух, който дава Врачанския Балкан, и е споделил, че наистина е приятно място за разпускане и за споделяне на свободно време. Така и така съм тук. Сега ли правим кой съм аз или кой съм правил? Не, според мен. Днес пак има много загадки, между другото, ще ви изпитвам. Така ли? Ден. Да. Добре, ама дай да ги оставим, ако искаш... Но на едната съм сигурна, че Владо Манчев просто ще те разбие. Е, той да ме разбие, то ти няма нищо да му дадеш, даже и шоколадче няма. Е, няма, не. Им, подготвила ли си? Не съм, но имам време. Ще измислим нещо. Добре. Вече към двубой номер едно от днешната програма.